is for you. Just get up, move your body like this. You just get up, move your body like this. И така, здрасте! Здрасте! Това е нашия първи подкаст. Да, каним се от почти две години да направим подкастове и седми ни оставаше време. Най-накрая намерихме малко време. Като за първи епизод най-вероятно ще бъде малко странно, че ще имаме някакви моменти, в които може да имаме нужда нещо да коригираме. Да. Но с течение на времето ще се подобряваме и подобряваме. Та, харесва ли сетчето ми? Yes. Вижте колко интересно. Всичко на червеничко, синичко, белечко, синичко, синичко. Два прожектора вземе. Да, трекачка. Между другото, само да кажа, това отзаре е много готино нарисуваното. То може би не се вижда цялото, защото така сме го направили, но това са планети, които са разцепили като на пъзел. Това го нарисува наш приятел, Дамян се казва, момчето се занимава с графити. Брутален. Кемса. Изключителен талант, да. Кемса. Може да го намерите в интернет. Кемс Арт. Ще ви хареса. Мисля, че е kemsa.rt. То ще е. Добре. И сега, понеже си правим първи подкаст, решим, в който ще провеждаме така един разговор, в който ще отговаряме на въпроси, които ни задаваха. Бяхме писнали едно стори в Instagram. Да, което беше задайте ни въпроси, на които искате да отговорим. И така имаме доста интересни въпроси. Ще гледам телефона, за да мога да отговарям на точно тия въпроси, да не си ги измисля. Да, от страницата Creator Zen Center. Да, страничката. Да, вярно е. Страничката ни е Creator Zen Center в YouTube, в Facebook, в Instagram, в TikTok. Пропускаме ли нещо? Не. Май не. Нямаме Twitter, не сме правили такива други. Нямаме и време, Майкъл, ако знаете, не е много лесно постоянно да пюкат някакви неща на телефона. Отнема си време. Така. Сепчето организирахме заедно. Обаче техниката, с която снимаме, е на Мони. Който междувременно си снима вече професионално и ако искате да видите какво всъщност прави той, може да погледнете на неговата страница, която се казва Sunrise Pictures. Много готина, много интелигентна, измислена. Браво, който е измислил много добре. Ай! И логото много готино го е направил. Ще видите, той си има на страницата интересни неща, които така може да... Ще го видите сега. Видяхте го, добре беше. Та, ако ни последвате, ще може да се апдейтвате с информация какво снимаме, какво разговаряме, какви разговори говорим всъщност, какво се случва. Та, мисля да започнем с първия въпрос. Да, ето ще как се допълва, много тарикатско. Да. Първият въпрос е, как успявате да ни правите толкова добри хора? Това е от наши танцори, 100%, от нашите принцески, как успяваме да направим толкова добри хора. Ами, това е много приятен въпрос, между това означава, това е комплимент към нас. Да, те го осъзнават това нещо, което да. не всеки се сеща. Как успяваме да ги направим добри хора? Добре, тогава няма да говорим за танците, защото въпросът е малко поръчен. Всъщност това нещо, което винаги съм казал и това, на което винаги съм наблягал е, че от всеки човек може да стане танцор, обаче от не всеки човек може да стане приятна личност, добър характер, готин човек. Та всъщност въпросът може би опира до това, да кажем, че говорим на децата за грешки, които биха могли да направят и им даваме предмина да могат да решат дали искат да ги направят или не. Може би това ще е така най-добрия отговор. Да, отделно винаги се стремим да държим децата все едно във връзка като семейство, което нали, подхранва тази позитивна енергия и да. Това да ги няма тези хейтърски глупости. Всъщност в едно обкръжение като нашето няма как да не сме като семейство, ние сме постоянно с тези деца, прекараме си цялото време с тях. И всичко ни е насочено към тях, да, буквално. Прегръщаме си ги, целуваме си ги, водим си ги с нас по състезания, по събития, на разходки, на лагери. Да. Ние си ставаме наистина като едно семейство. Те деца наистина са наши деца, ние ставаме точно като едни родители. И естествено, почваме да придобиваме такъв такова усещане, характер ни почва в тази посока, бащин малко един такъв характер. Yeah. И почва да гледаш на децата, да ги съхраниш по всякакъв начин. В крайна сметка това са нашите деца. Yeah. Ако не искаме всичко да върви добре в школата, трябва децата да са добре. Да има разбирателство и любов. Да. И трябва да се погрижим за това. На първо място трябва да имат разбирателство и да имат усещане помежду си. Да не е да се човъркат, да се дразнят, защото
ясно бе, че всички деца, то не само деца, то и при големите става, срещат се различни характери, всеки характер си има своите възгледи за живота. Обаче, когато има нещо, което ви обединява, примерно както са танците, имате нещо, което ви държи близко един до друг. Един много такъв пример ми излиза в момента, той може би не е много подходящ. Пушащи как ги обединяват цигарите, има някакви ситуации. И вземе пуш пауза, почека, айде, всички са заедно и всеки си говори. Да. Те не са там, нали, за някаква определена причина, по-скоро да си намерят времето за цигарата, да, което ние отхвърляме на 100%. Да. Ние не пушим, не пием. Аз, примерно, и кафе не пия. И аз също. Да. Спортуваме. Аз телевизия не гледам. Предполагам, че и ти не гледаш телевизия. Няма. Избягваме разни журналистически такива предания, свързани с да ни насочват какво трябва да мислим, как трябва да мислим. Предпочитаме да сме в изкуството, в танците, да, и да си вържим нещата. Да кажем, че този свят е много по-хубав от онзи другия, който телевизията не създава. Та, нашето бягство е в интернет. Ние можем да покажем своите възможности, способности, с какво се занимаваме, нашите клипове, всъщност, които снимаме танцували и си ги качваме онлайн. Затова и правим този подкаст в момента и го качваме онлайн, защото това е нашето място, където показваме себе си. Да. Та, защо и правим по-добри хора? Как успяваме да ги направим? Значи правим по-добри хора, защото ви обичаме. Как успяваме? С много приказки, любов и разбирателство. Единственият начин. И добър пример. Най-важното нещо. Защото реално, да, ако кажеш не пуши и отидеш и изпушиш една цигара, какво си направи? Което ме навежда на мисълта, че винаги сме говорили в тая тема точно по този начин. Как може да дадеш тема на някой, той какво трябва да направи със себе си и ти да му даваш пример, който ти сам не можеш да бъдеш. Да. Нали, това е ние в момента какво правим? Заместваме на родителите тази задача. Много от родителите пушат цигари, обаче казват на децата си, вие не дейте да пушите. Да, но при нас е по-добре, защото децата идват при нас, не са си вкъщи и реално начуват какво им казваме. Не е като вкъщи. Да, от една страна, защото родителите малко ги взимат за даденост, в крайна сметка повечето деца така правят. Ние сме малко топлата връзка родител-дете, да, което случило се родители да ни се обадят на нас, да ни помолят, нали, да съдействаме за... Всъщност даже за дневна тренировка. Накрая на тренировката малко им поговорих на моите мълчаганите от начинащата група за това как трябва да са добри, нали, когато правиш добро, че ще се връща добро. Да, тези неща... законите на вселената, това всеки трябва да знае. И накрая, когато ги изпратих, родителите бяха в залата и като ги изпратих, като отидоха към съблеканата и родителите просто дойдоха при мен и казаха, браво, много ти благодаря, че говориш на децата. Това е точно което трябва да се говори. Силно се надявам всички треньори, които се занимават с изкуство, просто да говорят така на децата. Защото реално хората, които идват при вас, дали на танц, дали на пеен, дали на каквото и да е изкуство, те почват да те възприемат като, ти го казвам при малко, като идол и реално започват да следват твоя пример. И какъвто пример даваш, такъв ще стане. Именно. Ако искате да давате добър пример, трябва да бъдете добър пример. Ако искате да обясните на някой нещо, което смятате, че е правилно, то ви на първо място трябва да го правите. Как успяваме да направим по-добри хора, просто се опитваме да бъдем добър пример. В повечето случаи успяваме, може би във всички случаи, там където се натискаме да бъдем добър пример, това е просто упоритост. Да, воля. Няма да се предадеш. Представете ли си, това означава, че аз съм говорил от както съществува Creators, дори на него съм говорил, че ние цигари не трябва да пушим. Че е вредно, а то наистина няма нещо полезно това нещо. Не знам, що пак тая тема дойде, просто е много близка с това, което случва с тинейджерите. Няма нищо полезно. Само вредни неща. Нито едно полезно нещо. И когато някой каже, ама не, то ме успокоява. Да, успивате. Измаря организма ти, намалява кислорода до мозъка, това те успокоява, така ли? Само че едно за сметка на друго. Да върнем на по-ведра тема. И може би втори въпрос. Следващия въпрос, отиваме към. Я видим сега. Следващия въпрос е, имаш ли любима хореография? Имаш ли любима твоя хореография? Това е един към мен, един път към тя. Я да видим сега. Имаш ли любима твоя хореография? Ами, честно казвам, последно време съм ги погнал много добра серия, всяка следваща ми става по-любима от миналата. Така че в момента любимата ми хореография е на Лиза Мани. Това е кей-попа? Да. Окей.
Моля, фен явно на кей-поп музиката вече. Фейкло! Единството нещо, което сещам, като чуя кей-поп е винаги е това. Фейкло! Аз бях с прочета, да. Та, моята любима хореография е... Следващата. Всяка следваща хореография ми е любима. Просто, нали, всеки следващ път нещо ново, нещо различна музика, нова динамика. Аз имам въпрос. Твоята любима моя хореография. И съответно я ще какво се забира. О, това е много тежък въпрос. Я ти първо ми кажи моята, пак. What's up? What's up? What's up? What's up? Имаме клип, между другото, може да го гледате. What's up? Много приятна песничка. Бяхме го снимали в Хале 3. При нашите приятелчета долу на центъра. Много горко му се получи. Да. Снимахме го няколко часа на рампите. Добре то беше. То беше цялата песен. Цялата песен от началото до края. Много съдруска. Тази песен супер много ми хареса. Просто една сутрин се събуждам и се разглеждам клипчета в интернет и ми попадна един клип, ако не сложа на Кензо Алварес. Да, и много ми хареса музиката. Много ми допадна една така веселичка. Той също има много готин клип, може да видите и неговия. Кензо Алварес, Ласъм, да. Да, нашия също е много готин. Да. Кензо е изключителен танцор. Ние бяхме на разни лагери, където той преподаваше. Да обмени опит, за мен е Кензо е брутален танцор. И много се легае на сцената. Много е забавен. Секси! Да, Лиглю е. Лиглю е, но е страхотен. Много е. Той опит, който трупаме, когато обикаляме и се срещаме с други танцори, който то опит после ние си го донасяме при нас в танцовия център, да може и нашите деца, които не са посетили лагера, да го получат. То е един път. Та, моя любима твоя хореография. Аз сега е. Може би трябва да ми ги казваш на заре, защото аз малко почвам да забравя. Много неща имам да прави. Когато имаш много неща да правиш, не можеш да се концентрираш на едно място, което е малко... Да, така е. Разхвърлято в ръжни посоки. Имаш и бях ти казал за някоя, че много ми хареса, но не мога да се сетя, коя беше... Може би в края на подкаста може да се сетя... Да. Една от хореографиите, които аз бях направил преди години, която такава беше сякаш... През някакъв период от време стила ми се пречупва и нещо се сменя в него и почвам малко по-различно. Сякаш изчерпваш нали, някакви движения с някакъв стил, преминаваш в друг, в трети, в пети, той се сменя през годините. Едно такова силно пречупване беше на ASAP. Wake up. Тази хореография, тя беше... Моята идея винаги е била да правя много бързи хореографии, много силни, такива, които изискват супер много сила и енергия. И тази беше първата, която беше по-спокойна, по-лекичка и тя стана малко по-слаги. Въпреки, имаше и бърза част. Имаше и бърза, да. И това е една от хореографиите много назад във времето, която бях направил с цел, исках да покажа на останалите хореографи в България, че можем да работим заедно. Дори доста пъти съм пробвал с някой хореограф да направим заедно хореографии. Успял съм с... С Минц направихме заедно, с Роси, от тя, която беше от Русия, Росито, тя вече е в София, с нея направихме заедно, с Клер направихме от Гърция заедно, с кой още някакъв човек, вече не се сещам, не е било нали, така, да върна назад лентата, малко да се позамисля, но тая хореография на ASAP, която бях пуснал, доста ми хареса, Систо и Акуруцка, която също много добра танцорка, беше ма видя един път, каза много готна хореография. Тогава може би за първ път малко почнаха се стопнят отношенията, защото като някой като извари нали, нова школа, нещо като почне някой още да танцува, все едно още едно място трябва да се освободи на стъпала, откъдето са новото танцори и хореографии. И малко така има напрежение. Аз бях сравнително новичък с група, с школа тогава, може би на колко, 2-3 години да съм бил. Ти се случва 2013, течни. 2013, значи на 3 години. Той е първият официален клип, между другото. Да, първият официален клип, в който снимахме едновременно много хора. Да. Защото ние сме имали и други клипове, но сме били минали малки групи. Да, тогава бях решил да изваря всички. Абсолютно всички. Да. Не успяха всички да дойдат, някой ги нямаше, но пък доста солиден беше. Да. Това е така един клип, който ми остава спомен. What's up също е много съдърски клип. Един клип, който много ми е жал, че не снимахме. Между време, само да ви кажа, ние качваме клипове, от време на време слагам цифрички от пререкли, нали, хореографиите минават 500 хореографии, както преподавам, но не всички ги качваме. Навърне, вероятно и при те се получава така.
някой път просто някоя хореография така се изплъзва. Да. Та, една песничка, която правих с много хъс, която стана брутална преди може би 2 години. Isis. Точно как се сети. Направо тая музика, тая хореография така силна стана. Толкова беше пречупващ, това като ние дед пречупват силата ми, е ми аз смъртно. То беше общ проект и аз имах част. Моята беше супер бърза и пак се изпозна. Как може да не се изпозна и тази брутална хореография цяло? Мен знаеш за кое имам повече? За Hood Go Crazy. Защото тя снимахме и Hood пак... Hood Go Crazy беше също много хубава хореография, която снимахме долу в морската градина на игрищата под спортна зала. На място, където се карах с охраната 15 минути, защото бях си записал час, че искаме да го наемем, а той човека го дава на някакви други хора. Даже не пуснахме други да отидат. Снимахме го, 2 часа снимахме, жеги, пот, изморение, пием води, пак танцуваме. И знаете ли какво става накрая? Форматирах си хард диска и забравих, че съм ги качил на една папка там, забравих вечерито. И не можах да го възстановя, пък беше много хубав клип. Дълъг. От началото до края и слаги, и то на ланшот го правихме. На ланшот няма прекъсвания, почва единия минал от тук, другия минал от там. Тъжно. Ама много са хореографите, които сме пропуснали. Наистина има страшно много хореографии, които просто не ги снимаме. И съм убеден на 100%, че във всяка една школа се случва това нещо. Просто някак. То темпото върви, децата тренират, ти трябва да ги тренираш и някой път ще снимаме утре, ще снимаме други ден, то мина за мина. Да. Има и клипове, снимали сме от назад във времето в годините, дето не сме ги направили, даже не сме ги обработили. Просто темпото е високо и като е така, някои неща избягват. Да. Но всяка следваща хореография ми е любима. Примерно прибягвам от време на време до различни стилове музика, което малко ме видоизменя, пак готвам ми става само, например, но влезе в K-pop. Хареса му песен на K-pop, която чу тук в нашата зала и каза, че ето тази песен ще бъде. Да. Аз пък малко влязах в едни такива други стилове, ауф, ауф, да, ауф на Клайди. Да, сега влязах и на Шаги, там с Голданди. Също така, в танците прибягваш от едно място, на друго, на трето, да, разнообразие. Разнообразие, да. И най-интересното е, че във всяко едно разнообразие децата си казват, о, тази хореография е новия, о, това да, е новия. Да, те са ми изчерпаеми, те всеки път, като кажат, а за нас кое? Виждаш залата, показваш я, като чуеш децата, о, ти да, е може пак, може пак. Това е супер яко. Сърцето ти става, е, толкова голямо и почваш да ги събираш всичките вътре, да им се радваш, защото това е... И не искаш тренировката да свършва, искаш да танцате. Да, и тогава този час и половина минавате е така. Да. Като, нали, не като не момент, дед някой път, примерно някой път тежест става, когато една хореография се направи много от нея и продължаваш да правиш още и малко музиката почва вече да се изчерпва. Да. Усещаш кога е лимита, кога трябва да спреш и нали до там да спре хореографията. Иначе ние можем да правим часове наред. Да, но пък има и друга гледна точка, че има песни, които са супер разнообразни и тръгваш да ги правиш една от последните ми бока ратон. Тя е, направиха цялата песен и в момента това едните се идвали, това другите се идвали, не знаят всички части и са протака във времето и не съм сигурен какво ще стане с тази хореография. Ще остана супер дълго. Стане едно от поредните дето несвестно. Да. И, може и да стане нещо такова. Да, между време само да кажа, тук е момента да намеся Жулиан от Eclipse Videos, който... Eclipse Vision. Eclipse Vision, извинявам се. Който винаги така работим много в приятелски отношения си имаме и когато искаме да снимаме клип и малко сме позакъсали, защото аз няма как да снимам, защото танцувам и защото той няма как да снима, защото танцува. Трябва ни трети човек, особено професионалист, който още по-добре би се справил от нас с това нещо, човек, който години наред снима видеа. Yeah. Дорита Жу, благодаря ти много за това, че идваш и се отзоваш, който всъщност утре ще дойде на наши класове да ни снима и да направи малко тизърчета, защото ние ще бъдем отпред пред камерата някак да снимаме едновременно, малко е неудобно с телефонче. Пък и да влезе човек, който си знае работата и да го покаже това нещо, мисля, че е най-добрия вариант. Та, Жу, който от вас още не е видял, Eclipse Vision, той има Instagram. Мисля, че има и YouTube. И мисля, че има YouTube, да, имаше малко, може би повече набляга на Instagram или на разни проекти, дори не съм убеден, но виж, погледнете, отворете Instagram, напишете Eclipse Vision, вижте какво прави, ние участваме в някои тяхни рекламни клипове, така че поздравя на Жу. Така.
Следващ въпрос. Следващия въпрос е, надяваме се да сме били изчерпателни. Изчерпателни, малко така скачено. Ние сме толкова изчерпателни, че или подкастът ще стане 4 часа или няма отговорим. Така, как решите да създадете Creators? Така, на този въпрос ще отговоря аз. Да. Защото аз го създадах Creators. Като бонус аз мога да разкажа как съм се записал. Да, как Моню, който се записа при мен преди много години, вече е треньор и си има собствена група и развива собствен стил и продължава това нещо, което създавах назад във времето. Това е най-голямото съкровище, което може да се случи за някой. Как създавах Creators? Първо, сега ще ви разкажа много набързо. Понеже е много дълго, много е обемно, а пък 16 часа подкаст няма да стигна. Мета спрем, няма да е 16 часа, колко стане. Всъщност ние ще отговорим на всички въпроси днес и може би ще приключим като за първи път каза да не става чак много дълъг, да може да, така, да, не, да, не, да не ви изпратим в пространството напред във времето. Да, вече около половин час. Преди да създам Creators, значи Creators го създавам на 20 октомври 2010. 2010. Ако някой иска да го запомня. Което ме, между другото, днес сме 22.02. Огледално обърнато, да, 20.02. Да. Така че днес е някаква готина дата, това днес го записаме, все още е тази дата, да. Да. Преди да започна с Creators бях създал една групичка, която бях кръстил, слушайте сега. Multiple Freak Stars. Идеята на името беше да обясня, че всеки един от нас в групата може да танцува различен стил и това ни обединяваше, че всеки има нещо, което да прави. При много-много години бях създал една групичка заедно с още едно ученце Крис, който се пише K-Pak, той е чернокож, живее в Канада, мисля, че в момента. Едно ученце Станимир, което замина да живее в някъде около Видин, ако не се лъжа, нещо там в Талбас. Поздрави на Стънката. И едно момиченце Славяна, която взимах с мене по участие, тя танцуваше балет. Тя беше с балет, Крис тогава наблягаше на кръмпа, стънето беше MJ стайл и аз бях, какво да ви кажа, много определен стил, да? Тогава се възприемах като New Style в хип-хопа, когато погледна сега назад във времето се приемах като шматарок, обаче истината е, че никой не трябва да забравяш откъде тръгваш, нали? Поглеждам назад и виждам, че, нали, тогава всички викаха, вау, ти съм много добър и аз имах самочувствието, вау, страхотен съм, много съм добър, наистина как прави нещата. И сега гледам клипчетата и наистина бебенци, прохождаш такъв опит, нали, опита се направи нещо. Та първоначално започнах с като солист, самичък. Сам станцувах, аз танцувам от малко, защото много обичах да танцувам. Майка ми, баща ми се, като ме взимаха по ресторанти с тях, ей, Ице, я излезе, танцувай нещо, така да зарадвам и аз само пуснете музика и излезе ми танцувам на дан сега, аз нямам умора. В един момент идват ела малко да пинеш вода, аз се чувствя на танците там на дансинга. И така от мъничък се, нали, ми казват, ей, ти много обичаш да танцуваш. И наистина така. После вече в тинейджерските години беше супер нашумял брейкденса, което в момента го наричат битбоинг. Аз на моменти срещам някакви момчета, как обясняват, че не се казва брейкденс, се казва битбоинг. Ми, по мое време се казваше брейкденс, даже се казваше само брейк. И има един базик софиански, ади прей брейк! Да, не, как пре или рап на земя, едно приятел, че е в Жорката от София, тренер Жорка, поздрави на те, който беше му казал, те лафнал се смяхта. Случи се следното нещо, в тинейджерските години при всички момчета най-вероятно, съдя по себе си е така, разпръснат си, не знаеш точно с кой си се занимаваш, прощаш едно, второ, трето, пето, докато намериш себе си. Навсякъде, където се записвах, най-много обичах не отборната игра, а соло игра, защото отборна игра не можех да преодолея факта, че някой друг проваля отбора. Аз имах много голямо усещане за себе, че трябва винаги да печеля, егото може би много голямо не било тогава. Се да печеля, се да печеля и се досвах, ако не спечеля и го правих така, че винаги да печеля. Това много ме дърпаше напред. Сега като поглеждам назад, малко е разрушително. Не трябва на всяка цена да спечелиш. Това нещо много те ограничава, не ти дава възможности за доста неща. Не си позволяваш да направиш грешка, не си позволяваш да изгубиш, не си позволяваш да се объркаш. Не позволяваш на някой друг да ти каже нещо, защото ти знаеш, че ти го знаеш най-добре. Нали, това е назад във времето. То се ликува това нещо с когато ти идва пипто. Най-добрите учители са децата. Както за децата най-добрите учители са големите, така и за големите най-добрите учители са децата в зимна. Та започнах с брейк. Танцуват ми брейк, видях едно момченце, точно.
преди много години той беше по-голям от мен. Поздрави на Тошко, ще те намеря специално във Фейсбук, ще изпратя клипа да гледаш. Тошко беше в една дискотека, имаше Верона, в един подлез на Чайка, там където имаме видеостанцията, отдолу в подлеза беше дискотека. И ние пишлемента на 14-15 години ходихме там и когато напуснат, влизахме. Когато ни напуснат, влизахме, да. Само, че те набяха видяли, че ние влизаме и почваме да танцуваме и покрай нас цялата дискотека става да танцува и в един момент, като навиреха, направо ни вкараха, защото ние разтанцувахме партито. И вътре един път танцуваме си и гледаме едно момче, прави някакви странни неща. И гледаме 4-5 човека, какво прави този, бе? О, не знам, обаче е много яко. И после го дръпнахме на страна и я кажи, какво е това? И той вика, гумен кръс. Какъв е този гумен кръс? Ами вика, гледай сега и прави нещо. О, викам, това трябва да го направя. И после направи една стъпка, беше много смешна, една продължия на чето. Обаче ние като не можем и тази стъпка да правим, си о, майко, това е много яко. И стана така, че всяка следваща събота, в която се виждахме с Тошко, ние вече знаехме по нещо ново, защото ние от следващия момент се събрахме. Тогава, когато станахме брейкъри, се събрахме една групичка. Първоначално си ползвахме залата на Crazy Force. Crazy Force са най-старите брейкъри във Варна. Техен треньор е Киро. Киро е първият човек, който извади брейк група във Варна. Ако не се лъжа, Киро беше от друг град, дойде във Варна да живее. Не искам да казвам нещо гарантирано, не мога да гарантирам. Той направи първата школа по брейк. Те се казаха Crazy Force. Най-силните в годините, когато ние бяхме пишлемета, още прохождахме, бяха Киро. Имаше един бустера, Велизар, ако не се лъжа. Филип Перейра беше в моето училище, беше по-голям от нас, той въртеше флеере, беше уникално. Тогава гледахме на флеере, така не може да ме поверим, че човек може да се върти само на ръцете си. От нея моменти, в които сега, когато децата гледат към нас и казват вау, ние сме минали през същото нещо. Ние сме гледали така някакви хора как правят нещо и сме били вау и сме се запали. Може би в Варна аз бях единственият, който беше самоук тогава. Тогава минаваха през различни школи, някой нещо взимаш като информация и се отцепваха, нали? Примерно влизат, тренират при някой, в момент се отцепват, правят собствена школа. В повечето случаи не оцеляваха. Те школите във Варна не са много, дори са на пръсти школите, които са с много хора. Няма да ги казвам, за да не взема да обира някой, ако не му знам името, нали, на школата, пък те имат самочувствие, че е, нали, вече са школа. Така че все повече и повече се разрастваме. В интерес на истината много от танцорите ни, които стават добри, заминават за София, за чужбина, за друг град, нали? София много напреднаха благодарение на това, че доста танцори от различни градове задобрели, вече отидат да живеят там, търсят, нали, развитие в по-голям град. И то доста са от Варна. Много са от Варна, да. Понеже се наложи да сменим батерията, да се върна на последната тема, беше как започнах с брейкденса, къде танцувахме, да, през кои минахме. Ползвахме залата на Crazy Force. Там, между другото, бяхме в много готни отношения. Интересното нещо е, че където има само момчета на едно място, то няма караници, то всичко е готино. Всички са обединени в една кауза. То е като спорт и като танц едновременно, изкуство и спорт едновременно. Не знам как е в местата, където има много момичета, дали имат интриги, примерно някакви драпаници, там, при момчета нямаше. Всички се дърпаха, всеки да прави нещо по-добре от предния път. Започнахме там. Ползахме тяхната зала, в един момент се наложи да плащаме, това трябва да ви кажа, че беше всичко безплатно. И ние нямахме пари, бяхме скъсани като въшки. Нашите родители нямаха възможност да заделят пари за нас за някакви неща, пък и ние не ги търсихме. В повечето случаи родителите дават пари на момичетата, защото имат нужда от, нали, някакви женски неща. За момчета, какво ни трябва на нас? Ставаме сутринта, закусваме и за цял ден сме навънка, пием води от чешмичките. Примерно спестил си 2 лева от миналата седмица нещо, един сандвич да дадеш или хамбургер, това не трябваше. Което ме навежда мисълта, че в последствие, когато задобряхме, а ние доста задобряхме много бързо между другото, защото бяхме супер амбицирани. Тренировките в Crazy Force бяха 2 пъти седмично или 3 пъти седмично, а ние, Джесто от моята група, междувременно името ни се казваше Freak Boys, идва от Twitch сме откачени. Freak Boys, брейк формацията, бяхме в началото 4 човека. Аз, Веселин Диамандиев, джеската, той ми е съученик от едно училище, в един клас бяхме. С него си най-смешно беше, че един път аз бях по-висок, един път той беше по-висок. Супер смях, за няколко месеца всеки надрастваше другия. Сашко Малкия, който в момента също е фотограф, Александър Марков. И Нашко. 5 бяхме. Нашко, мой приятел, ние сме
Аз, Наско и Джесто оставяхме между другото като братчета, който беше от Аспарухо. Пален бандюга, супер садур, само някакви простоти сме правили заедно. И един павката, наричахме го ушатия, с малко по-големи ушички беше, но то като порасваш, нали, някакъв път ще порасат, някакъв път ръцети, нали, то е различно. Та това сме пете човека, които трябваме да правим, после в бандата ни влезе салфетката, супер як, салфетката го кръстили там, за една история няма казвам, че много дълго почва става. После един Сашо, Метод, ако ви трябва да го знаете, Метод, той е известен в брейк средите. Сашо, той започна при нас в Freak Boys. И с течение на времето, ме мисля, че на сучка аз изчупих крака, направих hair flare, приземих се много нелепо. Между другото, не се приземих някакво страшно, не паднах, просто стъпах и крака ми излезе настрани. Не го счупих, измъкнах го, скъсах малко тук с кожилия, не минискоси. Получих така разни костни счупвания вътре, ставни мишки, как и да няма обяснява това. С течение на времето спрях с брейка, тогава имах едно гадже, тя се викаше: няма време за мен, само ходиш на брейк, няма време за мен, аз заради нея спрях да танцувам. Казах, че повече няма съм в групата, те си смениха после името, го прекръстиха на Soul War, той Сашко остана, един Петър влезе от Crazy Force, малкият Петър, той пък сега е диджей, ако не се лъжа. Той е, нали, забавно, така прескачам. Отивам към следващия момент, в който пак трябваше да започвам да правя нещо, да работя и се чуди какво искам да правя, аз исках да танцувам. Имах едно приятел, че аз още го имам, Никола Генов, Николчо, той ме извика в Плевен да танцуваме в дискотека. Тогава танцори в дискотеки нямаше, всичко бяха танцорки, много рядко имаше танцори. Бяхме много кът и работихме за малко повече пари, защото навсякъде ни се обаждаха да не искат. А пък нали, нямаше толкова много участници, които да поемат участието. Та почнах с него да танцувам и истината е, че един ден просто, както танцувах на участия, почна да не ми стига. Free dance, писват. Износва съм. Нали, само за пари не става. Скучно е. Бях в Велико Търново в Орган за една дискотека на едни мои приятели, Митака, Тишо, Коко, всичките там след са поздравени, ако случайно видите това дълго видео, го изгледате. Гледах, бяха сложили телевизор на среща и танцувам си фристайла и гледам отпред на телевизора как правят хореографии трима танцори. И толкова много си казах, че това е следващото стъпало, което трябва да кача, да стъпя, че реших, че ще направя група. И Славяна момиченство, което взимах с нея на участие, казах, ще правим група, искам тия си в групата. После на Станимир момче, с което се запознах, в течение на времето го гледах по дискотеки, танцувахме заедно. Него също го... Всъщност историята е, ние се видяхме с Крис Кепак в една дискотека и тогава аз още проходнах, като си мислих кой е кръм, клаунинга, даже не знаех как се казва, и го видях там, той как се опитва, аз почнах горе, той казва: о, ти танцуваш кръм? И аз викам: току-що разбрах, че танцувам кръм, нали, гледал съм Райс и исках да правя аз някакви неща, още не знаех как се казва, не бях толкова опитен в това нещо. И искаш ли да се направим отбор заедно? Да, искам, ай да вземем. И той ми вика: има едно момче Станимир, той има зала, искаш да го вкарам в групата, ще ползвам и неговата зала. И малко такова изглазвачерско беше. И аз викам: да, добре, ай, нали, запознах се с Станито. Той танцува, готов на момчето. Между време, само да кажа, Стани беше гледал един филм преди мене, You Got Served, ако не се лъжа, или Step Up, един от филмите. И беше се запалил, той преподаваше танци на деца. Той преподава преди мен. Може би година преди аз да започна да преподавам, той преподаваше. Така че това е кредит за него. Пиша му тия точки да си знае. Той спрява танцува, той е много добър танцор. Много добре му се получава, но имаше проблем с сърцето. И имахме там една-две ситуации във време на танци, когато, нали, така малко се опита да отцепи от моя колектив групичка да се я дръпне. И аз тогава реших, викам: добре, тогава правим така, разделяме, който иска тръгва с него, който иска тръгва с мен, тогава разделих нещата и тогава той приключи фактически. Той ми беше останал като последен човек, най-близък, и малко се почувствах като предател, защото дойдоха малко хора при мен да ми кажат, че той ги оговаря, той спре група, но тя се при него, аз знам кой му мътеше водата. Илянския, който така му беше тогава като ментор, нещо му беше предложил, няма значение да влизаме в такива драми. С Илянския пък с него участвахме заедно, бяхме направили Dance Palace Varna, това е негов проект. Той танцува заедно в София с Иляна Раева, тя спонсорира, помогнаха заедно с Наско Сираков. Той е организиран щата и ми каза: Ице,
правя зала, искаше да работим заедно, искаше да сме партньори, сформира екип, между другото сформира много як екип, всичките бяха професионалисти. Едно нещо, което не може да стане обаче е да ги стикова. Може би, защото той влезе в ролята, че искаше да им е шеф. И така малко успява да ги натисне по някакъв начин, те се оттеглиха, те не искат да имат шеф, искат всеки да е шеф, всеки да е сам сейс. Аз при това бях направил, когато направих мутпа фрикстайлс, защото първото, като малък бяхме в фрикбойс брейкър, защото аз първото, което правих беше брейк. После прехвърлих в хип-хопа, защото брейкът е много труден, много е много травми докарва и аз се докарах много травми, които още нося и реших, че искам да е нещо по, което е по-лекичко, да не се натоварям, пък аз не ги влизам на 100% в играта. Та... Фрикбойс, та майка ми, баща ми е по сцените, Фрикбойс, стоп Фрикбойс, участие по дискотеки, създаването, след като видях видеото, като се запалих тая ден, дойде и дето ма държеш така и не ми мърдаше. Multiple Freestyles, после разпаднахме и един ден просто казах, създавам си собствена група, когато се отделихме вече 4-ма тук и бяхме. Стана така, че Славяна и Крис се отделиха от мен и от Стани. Когато тръгна се разпада групата, Станито ме подкрепи, каза, аз ставам с Сицо, аз той го приех много така. Затова и казах, че после като се получиха едни такива разминария, малко ми беше вътре, защото аз го приех, той ме подкрепи, аз такива хора, които ме подкрепят, ги подкрепям докато съм жив. И когато, нали, така се получи отцепничеството, му казах, той се направи своя група, няма проблем, няма със сърди и така разделихме се. Той си беше измислил име за негова група, аз тогава реших, че правя Creators, който скоро става с мене, правя си школа. Между време само да ви кажа, че 5 или 6 години му умоляваха да направя школа различни мои приятели, познати и родителите ми, баща ми всъщност. Ой, направя една школа, направя една школа, не. И човека, който ми беше, който ме бутна да направя школата, се казва Яна Боянова, която тя танцуваше при Ильян, латино танци. Там имаше някаква драма, спря с латиното, реши, че иска да танцува при мен. Почна при мене, но тя започна при мен след като, нали, стана това нещо. Всъщност, ние с нея, преди да започна да преподавам в школа, да преподавам на деца, да обучавам хора, преподавах единствено на тая група, която се бях сформирал. Групата беше от 7 до 10 човека, момчета и момичета. Моята идея главна беше да правим участия, да ходим по заведения и да си варим някакви пари с тези участия. И тая група, Яна беше от тая група, тя ми каза, Вице, ти както преподаваш на нас, трябва да преподаваш така и на други. Обаче две неща бяха в главата ми. Едното беше, че не се чувствах готов да преподавам на други. И второто беше, че аз да преподавам на групата си, да мога съм насочен изцяло към нея, защото всичко после става много динамично. Прескачаме от една посока в друга посока, няма как да си едновременно и с едните и с другите, то не ти стига времето, ние сме всяка вечер в залата. Държа да кажа, че тогава ползвахме залата на Илиан, която ползваше и Станимир. И ние всъщност, като взехме Станимир в групата, влязахме в на Илиан залата и той каза, няма проблем, ползвайте залата, аз имам тези часове, другите е свободна, вие можете да си там. Което аз му благодаря, защото той го прежда нас безплатно. Не ни е искал пари. Влизахме в залата. Казваше ни, дари ключ на Станито, обажах се на Станито, отивам и танцуваме. Което аз няма да забравя. Аз съм правил също нещо за много други. Надявам се и те го правят за много други. Когато има такива, които имат желание, но нямат възможности, вие им дайте тая възможност, нека тяхното желание да се реализира. Те ли ще спрат да танцуват или ще станат много добри танцори. В двата случая ви им помагате да вземат адекватно отношение. Илианския тогава ни помогна и даваше неговата зала да я ползваме безплатно. Която всъщност, нали, Крис беше казал, че ще ни ползва. Впоследствие Яна ма надъха, давай, но аз знам как стана. Илиански искаше да сформира екип, понеже му вижда да се справим добре, искаше да работи заедно с мене и я накара тя да дори да ми каже. И тя дойде и ми каза, ма на мене малко ми е трябвало, И тогава, когато аз виках Мишолин, защото тя е една малка сълдорана, така си ми стръкнали ушички, които са супер сладки. Тя беше комплексирана, а ние стърчат ми ушите, ти ни сега също имаме такива деца. Деца ми сега, той е супер сок, вие не разберете. Да. Тия комплекса само на вашата глава, те са пълни измислица. Зъбите си били криви, ушите били стръкнали, носа е бил тъй, говорила на една страна, едното око, те друг. Той само вие си го виждате, ние не виждаме тия работа, ние виждаме вътре. Вътре. Външната облицовка. Докато не го кажете на някой. Те не знаят за да разбере. Да, изобщо. Не си издавайте комплекси, те са си ваши комплекси, не ги споделете. А това нещо един момент изчезва. Да. Това заминава, ще го забравят. Другите ще го помнят. Те ще се опитват да го напомнят в някакъв момент, ако някой иска нещо, няма дразга с вас.
Не им давайте оръжие в ръцете. Комплексите са, те са временно явление. Освен това комплексите се придобиват. Те се придобиват. По телевизията, по филмите и по разни други неща, които видим, също малко по-малко ви вкарат комплекси. Майто. Та, после креатърс, когато се разделихме вече последно с стънето, като му казах, с камера ръцете, ти си при групата, е, той тогава ми казва, не, аз и тя не съм още аз такова, аз много бабко му стана тъпо, той не искаше разбере. Знам как станаха нещата, не му се сърдя, простил съм го, чувствам го още, че ме е готин, макар че ние не си общуваме, защото той си хвана пътя, друга вече посока е работила в Теленор, преди това, още глобал, като се каже, ако не се лъжа. Всеки поживо поздрав. Искам да отделя уважение към Стънито, което ме подкрепи, когато беше разделението. Към Крис, с който се разделяхме, който ме надъхваше, дай да си направим група заедно. Към Славяна, която в последствие аз не вземех на участие, после като стана това малко ми се отчуждиха отношенията. Към Илианския, който ни даваше зала, в последствие след като се разделихме, пак са с течение на времето, тук като едно дърво. Почваш има един корен, после всеки тръгва на някъде да цъфти, някои угасат, други просперират, остат. Аз тези неща ги помня, нямам лоши чувства ни те към никой. Надявам се всички да летят и към мен. Прощавам на всички всяки неща, които са станали. Минало за минало. Вече сме големи, напреднали сме, всеки е направил нещо. Хората са дори в различни сфери. Като се виждаме, най-добре ще да се поздравяваме, да си разкажем кой как е, някакъв път може да седнем някъде. Правил съм такива срещи, деца от старата школа са идвали да наверят как сме и приятно. Да. Такриетър го създавах на 20.10.2010, когато ги събрах всички и първо ги знаех и им казах, вече няма мълчи по фрикстайлс, няма да направя повече тази група. Всички ма защо, ма кола, ма такова, 15-20 човека стоят, топтят. Не, Ицо, не дей, моля да се това навикам, защото се казваме Creators. А Creators името го измислих по следния начин. Мълчи по фрикстайлс. Аз вече не се интересувам от тази глупост, която исках, нали, че всеки прави различен стил. Сега аз ще правя стила, трябва да измисля какво е това. И понеже ние ходихме вече по участия, и си мислих, докато пътувах във влак за участие в Плевен, т.е. на връщане, си мислих, трябва да направим екип в екстравагантна викат на участие МФС да танцуваме. Обаче пък аз вече не искам да си на МФС, какво да бъде. И си представих как си правя една горница така и отзаря ще напиша, нали, с едни капси надписи, с ютията ги залепяш. И си викам, нали, креатър, аз ще напиша креатър на всеки на Мишулина, беше Мишулин. На Саса, Светослава се казва, Саскича, тя беше с Саса, Тробъл, тя искаше да е Тробъл, Зизо, Станислав беше Афо, всеки си имаш някакъв, нали, прякор. И си викам, ще бъдем креатър, ще пиша креатър, че един вид, нали, аз съм го създал, всеки си напише, който си казваш, съм креатър, искам, чакай, бе, ето го името, за което си мислих, бе, креатърс. И извадих телефон, написах креатърс, почнах от думата креатърс, да си варя думи, нали, create, tor, or, eat и там всичко друго, което може да кажа, колко много значение е creators, и като се върнах им казах creators. И това беше, вижте колко интересна случка. На път, обратно към Варна, след като съм бил на участие, аз пътувах всяка седмица, спукал съм се да обикалям по участие, правил съм парички, купувал съм си неща, много съм пристили, спестявал съм се за кола и такива неща. Истината е, че участията са ала-бала. Да отидеш се позабавляваш малко. Истината е следващото стъпало. Формации, групи, деца, обучение, любов. Само неща, които ти дават. Не неща, които ти взимат. Нощното пътуване с влака да ти излезе по-евтино, не спиш, те минават, блъскат, стряскат, крадат. Носиш ножове, ако някой нещо такова се пазиш. На колкото даваш, толкова и взимаш. В един момент само взимаш и затова и приключих тия участия. Сега предпочитам да излезем да изтанцуваме някоя хореография някъде. Моно сега ще каже за това, той как се записа в Creators първия път, как е? Сега, аз преди да се запиша в Creators, много дълго време ходих на Айкидо. И в един момент, нали, влязох и в напредната група, която беше в по-късния част, което се случваше от 8 до 10. И това беше в старото ми училище, Георги Сава Раковски, най-якото основно училище. След Добри Чинтов и след Сан Симон. Това е поздрав за всички училища във Варна, които всички са много яки. Просто той е учил Сава Раковски, аз съм учил Добри Чинтов, при това в Цар Симон. Отдолу комендарите всички да се напишат училища. Е, пишете за Добри Чинтов, плюсчета, слагайте палци. Раковски! Чинтово, Чинтово! Ти живееш в Трошево. Аз съм живял в Трошево, училището в Трошево е Добри Чинтов. Аз съм живял в Левски и по лично. Аз съм живял в Левски
Как ти да? Извинявай, ще прекъснах. Няма проблем. И всъщност в един момент се оказа така, че ние ще се разделиха училището и айкидото. И айкидото се преместиха някъде на центъра. Поредната драма, дами и господа. Обикновено заради най-маста, просто искам да ви кажа, че когато една школа се сменя локацията, най-ма вдигната. Няма да има причина. Просто не дейте да очаквате, че ние сме милионери. Ние броим сметките, токи, вода и климатици, профи, филтри, смяна, консумативи, всичко, извинявайте. И всъщност какво се случи, като се преместиха на ледна центъра, на мен ми идваше твърде късно да се прибирам само с автобуса или пеша в 10 часа, като става дума, че съм четвърти клас. Тоест ти се трябва да се прибираш от къде? От някъде от центъра, дали беше един чудебелян, още някъде. Да, трябва да се прибираш в Левски. Да. А що не се прибираш в Добричинтов, това е по-мръзно. Извинявай. И всъщност така се случи, че просто спрях там и се чуят какво ще правя. И в един момент едни приятелки бяха... видях, че отвориха някакво място, ден спала с Варна в къще. Второто ни място? Да. Защото първото беше в Гранд Мол. Да. И да, отвориха ден спала с Варна до вкъщи и две приятелки отиваха на там. Викам, къде отивате? Отиваме на хип-хоп. Викам, трябва. Вика, да, но и ако трябва да дадеш да прош. Вика, ние сме при Илона. А Илона беше от моята група, момиче, което танцуваше при мен известно време. И аз после направих група на нея, да може и тя да преподава, и тя водеше начинаещата педара. Да. И отидох в ден спала с Варна, нали е такова община. Здравейте, какви за вариантите за хип-хоп? И тя ми обяснява, вика, при Илона и при Ицо. Викам, добре, какви са часовете? При Илона седи с кога, при Ицо седи с кога, ама при Илона само момичета. При Ицо съм. И отидох, аз успях да закъснявам с първата си тренировка. Много съм добър в закъсняването. Но аз между другото го нямах това нещо с притеснението, което нали всички тук го имат. В смисъл, аз закъснях, вече заграяха всички, аз се набутах най-отпред, точно до Чефо и Анди, които тогава се правиха много добре. И почнах да загрявам и се оглеждам, нали? Анди, гледаш ли това? Да. Ти се справяш много добре и Чефо се справяш много добре, имаш още момче с тях, който идваше... Как се казваш, че е? Чефо, не, не би... Те бяха трима скейтърчета там, дето ходиха си бил и си пъскаха с спрей. Че забрах как се казва. Аре, кажете му как се казваш. Чефо, кажи го е. Анди. Не беше Владо, не беше Павка. Един с шапка такъв по-слаги се водеше постоянно. Как ти иде? Да, без значение. И всъщност така се случваше, че нашите не ми даваха да ходя повече от веднъж седмично, тъй като тренировките тогава бяха три. Вторник, четвъртък и събота бяха тренировките. Да, да, да. И тогава тренировката в ден с Павазарно беше 5 лева. И така като... Вторник, четвъртък и сълта бяха мои тренировки, на теб ти допадна и сега твоите тренировки са тренировки и неделя. Да, вторник, четвъртък и сълта и неделя. И всъщност така, тъй като ми даваха само веднъж седмично, с джобните си, ходих втора тренировка, защото бях много надъхан, викам искам още. И стоях си главен в училище, може би заради това съм толкова слаб. Ама да, ходих втората тренировка и... Ходих, нали, известно време, в един момент почнахме състезание в България, Тристаманта, Евровизия, което е най-голямото ми участие. Да, Евровизия не е беше, не беше най-якото. И в един момент всъщност бяхме на участие в София, в една дискотека. И се тръгваме вече от дискотеката там по ранните зори. И беше декември месец, нещо от сорта на 21 декември. И просто ми каза, сякато отворя новия център, тъй като сменяхме място. Няма за пореден път. Няма да кажа защо. Преди малко ви казвай. Да. И той каза, ще отворим една група да водиш. Какво? Беше супер неочаквано. И в следващия момент аз първоначално може да повярвам, че наистина ще ма пусна да... Всъщност, това, което ти казах е, че аз имам планове за тебе и че ще бъде изненада. И ти си мислил, че ще ти бъдат вече безплатни тренировките и ще можеш да си имаш безплатно. И в една следваща случка се случва това. Да, и ти тогава ти казах, не, ти ще имаш група и първата ти тренировка ще събера моята група и ще я дам да ти е пълна залата и така ти тръгни, помниш ли? Да. И на моята тренировка, когато отворихме тук нашия център, Creator Zen Center, най-голямата любов от всички места, на които сме били, защото сме сменили 7 места, това е 7-то. Това е, тук ме е хвърлено и любовта и съм го правил сам.
съм слагал картони и съм слагал ламинати и съм научих, мога да правя всичко вече. И тогава ти казах, изненада, всъщност ти вече си готов да си треньор, ти се справиш много брилянтно. Освен това ще влизам с теб в тренировките, ти помагам. Готов си си направиш първата хореография, ти беше разтупа се и каза, ама аз мислих, че просто вече като е част от екипа ще танцувам безплатно, викам не, ти вече си готов да станеш треньор. И всъщност на първата тренировка ти започна с 36 човека първата тренировка. Но с племенника ми, който само обикаляше, той беше 2 години. Да, той беше за подкрепа. Да. И така, първата тренировка на Монео с 36 човека. Пълен кеф, моята първата беше с 20 и няколко, така че се едно съм бил. Наскоро си намерих ключчета от първата хореография. Трагедия. Винаги човек да помни къде е тръгнал. Абсолютно да. За да знаеш как се развиваш. То благодарение на Алекс Марков. Той ги пази направо, не мога вярвам, на телефона му. Не е някъде по-бълг или на компютъра. Другия... Всичко си пази там на телефона. Чакай, те са двама Александър Марков. Единият Марков е този, ето аз казах автографа, а другия Марков е... Другия Марков, те беше временно в една групичка, която се казва Basement. Които аз бях взел при мен да танцуват в моята зала, защото те нямаха зала. Тогава треньора им беше едно момче Морти. Да. Мурат се казва. Той стана известен после в България ресторант. Много добре се чупише ръцете, той после почна да попва. После... После замина в чужбина, разпадна се там групата, те ги извикаха обратно в една друга школа. Там се разпаднаха, всеки тръгна по някъде и мисля, че останаха само Кевин остана после да танцува от цялата тая група. Девето, тя замина за София, да. Тя отиде там да танцува на друго място. Както и да е, всеки си фана пътя. Да. И Марков е момчето, което всъщност беше в тая група Basement, но той отиде да танцува и в последствие май почна повечко да снима. Да. Той е маняк на айфони. Да, на Apple като цяло. И в момента има iPhone, на който спазва всичките неща отпреди и моите всичките клипове от тази първа тренировка ги пазва направо в Коста. За две причини. Едната причина е, че това може да строя много скъпо след време, а той добре инвестира, той се занимава с такива неща. Да. И втората причина е, ако не стане, може да те изнудва с това. Я гледай така, вижте го моля, ние моля да също дам 5 лени губска и този клип. А сега как каза за Мурат се сещам, тъй като нали, да бесне по едно време бяхме заедно в мола, нали, първо бяхме в мола, после ден спала с Варна, после като се върнахме в мола, да бесне всъщност там се откриха и имахме няколко пъти, в които правихме батали групите и беше супер яко и в един от баталите излязохте нали, ви треньорите, нали, ти Мурат и той тръгна да прави това нещо с ръцете и покажи, покажи кое е нещо. Ау! Ей, това нещо! И го видях. И казах, аз ще го правя. Щом той може, значи и аз ще мога. Да, междувременно това се обръщат на стаята и не го правите всички, защото е... Да, то се трябва много време. Аз 3 месеца лятото само се гърчих пред огледалото. Се разтягаше. И се опитва да го правим, болеше, докато в един момент успея. Значи това нещо е кредит, пишем за Мурат. Да, за Морти. Да. Тоест, това движение, Морти си е това движение, което вече е и него движение. Да. И то не е сигурно дали още ти можеш да го правиш. Да. Така че, колкото разбрах, по село някой беше казал, че яко се нацепил, тренираш много и нещо такова. Спомням си, че спря се станци, защото отиде да учиш за зъболекар или зъботехника. Ако не сложи в Германия, родителите му го изпратиха тогава. Тогава ги взех при мен вече в... Ние започнахме на кухо. Първата зала на Илян беше долу на ЖП гара. После той с Иляна Раева заедно като насъбрах като екип голям бяхме в Гранд Мол. После в Гранд Мол дигнаха найма, напуснахме го, отидахме в Левски. После аз се отделих, вече не исках да сме едно цяло, защото там станаха едни драмички. Минало за минало, вече не искам да се го спомням. Не тея никакви лоши чувства към никой, да здрасти на всички. Върнах се в Гранд Мол, аз взех залик тогава, заедно с един мошенник Иван. Към него не тея никакви чувства, нито лоши, нито добри. Пълен мошенник, измамник долен. Почнахме там в Гранда, после заради това, че той направи глупости и трябваше да освободим и Гранда. Та тогава, когато бях втория път, тогава вече Мурат дойде и вика, може ли тук при вас, ние нямаме зали това, но взех ги. Викам, няма проблем, заповядайте. И после ги взех с нас в другата зала, която беше на Андрей Сахаров 31 беше. 31А. 31А, да, е тук до... Пак наблизо, общо взето ни се въртят залите тук една на друга. На Победа. На Победа, да.
И така, и той говори всъщност за втория път, когато бяхме в Grand Mall. И ни после третия път, когато отидохме вече в новата зала, малко след това стана така, че всеки по пътя си. И така, и всъщност ти ни отговори кога започна първата си тренировка, помниш ли дата? 14 септември. 14 септември, един ден преди да почнем училище. 14 септември 2012. Искаш ли да разкажеш за най-голямата ти тъга? Една година период, в който ти не танцо. Бе, беше много приятно. Значи, това 14 септември 2012, който знае на колко съм и може да сметне, съм бил 5-ти клас. И всъщност, нали, за началото на 5-ти клас започнах и в Creators. И в един момент се случи така, че 5-ти клас, напредвам, 6-ти клас чухме на България Търс Талант. 7-ми клас идва, и се случи така, че трябваше да спра за една година, за да мога да уча рише, да. Че да мога да вляза в добра гимназия и така нататък. Нали, обичайните неща, които родителите се притесняват. Да. И тогава отидоха и на България Търс Талант пак и на Турция. Моля ви, старва, точно когато трябваше да бъде на България Търс Талант, а ние после отидохме и на Турция Търс Талант, а за Турция само с две думи. Една моя позната, туркиня, праща наши видеа и моето име за контакт в Турция, без да ми каже. И ми се обажда, пише ми, Ицо, може ли да говоря с теб? Викам да. Тя ми стана позната в последствие. Тя го направила дори без да сме толкова близки. Може ли телефон, обажда ми се, аз казвам да. Ами виж, аз направих нещо, надявам се да не ми се съдиш. Наистина малко не беше честно от моя страна. Викам, кажи, ами ще ходи ти в Турция Търс Талант, защото аз пуснах ваше резюме и те много ви харесаха и ви канят. И аз казвам, много ти се сърдя, просто не мога да го преодолея това. Викам, ето, ако спреш, това е супер яко и тя се опусна. Ох, аз мислех, че ще ме намразиш, къде ще намразя? И казва и сега, взех ми астана за преводач там. И това е момента, който мога ми изтърва. А там, в Турция, не искам да чувам лоша дума за Турция и за турците хора. Храниха на седнозме принцове и принцеси. Храна от сутрин до вечер, автобус. Лично за нас, апартаменти бяха 5 звездни хотели, всичко беше, а ви разбирате ли, ние в България не сме срещали такова отношение. В България тук накараха да си плащаме сами билети на отиване и на връщане. Ако отидеш в София и отпаднеш на първи кръг, всички разходи са за твоя смет, което е много тъп. Обаче ако продължиш след първи кръг, ти плащат, ама ако можеш да отидеш с влака, че по-ефтино, нали разберете? В Турция такова нещо няма. Обаждат се и казват, кога искате да пътувате? Ели с кога? Колко човека сте? Аз казвам 35. Искате ли с самолет? И понеже се наложи да сменим батериите, само да кажа, последното нещо, което мисля, че хванахме, беше за самолета. 35 самолетни билета ни платиха, след което автобус, специално наш автобус, иде да ни вземе от Истанбул. След което от Истанбул накараха до едно място, на следващия ден накараха на друго място. Храниха ни с всякакви храни. Сега искам да ви кажа българския менталитет. Съдя по себе си. Първоначално, хората, които не са пътували толкова много, защото аз не се славя с това, че съм пътувал толкова много, аз повече в България съм стоял, обикалял съм различни държави, но когато видиш на едно място, шведска маса, има всичко, и виждаш празничени, първото нещо, което точно това се седихте. Да, точно това. Ясно е на всичко. Взимаш всичките чинии и ги пълниш с всичко и ги слагаш на масата, ти не можеш да издеш всичко, обаче трябва да го свикаш, майко, трябва промо това, трябва промо това, трябва промо това. Първия, втория ден е така. На третия ден с една чиния обикаляш, едеш едно, с същата чиния взимаш друго. Просто в началото, защото наведнъж идват много неща и искаш от всичко да пробваш. Дет ни викат, няма свинско месо ли? Те може да не дадат свинско месо някой от турците, но свинско месо има. Има всяко месо и е страхотно, има всяка храна. Най-хубавия портокалов фреш, който съм пил през живота си от Истанбул, преди 2 години ли бяхме там? Нещо такова, да. Никога през живота си не съм пил толкова вкусен портокалов фреш. Не, никога. Преди 3 години, кога бяхме на Турки, Urban Dance. Urban Dance Turkey, хорихме там при нашите приятели Омер и Сесил. И Сесил, да, от тяхното Urban, извиняйте, Dance Fabric. Та малко се отпреснах, скокнахме да минаваме към следващия въпрос. Само ще дам себе си за пример, когато искате да се случи нещо, може да се случи. Затова дадох пример е за това, че стоях гладен в училище. Само защото исках да отида на втора тренировка
И отделно една година не ходих на в Creators, но се върнах, глава е половина по-висок. С пълна сила. Да, и бях пълна дъхън от всякъде. Така че не спирайте да следвате мечтите си. Щом искате нещо да се сбъдне, то ще се сбъдне. Просто му трябва повече време, отколкото си мисля. Гарантирано е, че ще се сбъдне, няма как да не се сбъдне. Да. Аз съм забелязал, че хората, които казват, че мечтите не се сбъдват, просто не са били толкова време в идеята да следват тази мечта. Не са стигнали до края. Според мен има два отговора. Един отговор е, че едните не са достатъчно упорити да преследват мечтици, защото тя мечтата се преследва. Ти я даваш, помещаваш за нещо и почваш да го следваш. Не да се превърне в цел за преследване, но отчасти е целенасочено и тя се сбъдва. Все едно една част от мозъка ти винаги е в... Тя е там, да. Докато не спираш да мечтаеш, все повече и повече се доближаваш. Спреши да мечтаеш, то времето работи така. Мечтите не се сбъдват веднага, за да имаш шанс да се откажеш от тях. Защото това, което мечтаеш сега, в следващия етап от живота си не го мечтаеш. Да. Тогава вече мечтаеш друго. Но тези мечти, които по твоя път остават като една константа, те просто те доближават до себе си с течение на времето. Така че внимайте какво си пожелавате, всичко се сбъдва. И втория вариант е, тези от вас, които примерно биха казали, мечтите не се сбъдват, това най-вероятно са хора, които тайно се надяват да се сбъднат, с опитват да предизвикат съдбата. Да, те не се сбъдват, защото знаят, че съдбата прави винаги. Ти си кажеш, ти няма да се случи, бам! Така ли? Тя прави хо-хо-хо! Търка ръчички. Така, минаваме към следващия въпрос, който е... Може би не толкова дълго. Да, по-кратчък. Да. Това лято ще се организира ли летен лагер и ако да, къде и колко ще струва? Така, на първия въпрос можем да отговорим, на другите два не. Да. Да, ще организираме летен лагер, защото разбрахме, че това нещо е супер приятно изживяване и много се заслужава. Дали само за почивка или танцов лагер, вие ще кажете. Аз имам нужда от такъв с почивка, предполагам, че има нов. Треньорите имам нужда, но ние винаги можем да си го комбинираме, да стане и с почивка, да, и танцов лагер. Така че това ще го решим заедно с вас и ще отделим повечето време да го изкоментираме в залата. Наближава времето, в което трябва вече да говорим за летния ни лагер. Да, ще направим. Да. Колко пари ще струва и къде ще бъде, също ще го решим заедно. Ще ви дадем 2-3 оферти, които вие ще прецените с гласуване. Като това естествено зависи от това дали ще бъде танцов лагер или ще бъде лагер просто за разпускане. Бихме могли да го направим, да започнем с танцов лагер и да го превърнем в лагер, който ще разпускаме. Какво ще кажете? Пишете долу в коментарите. Да, добре. Минаваме към следващия въпрос. Не забравяйте да харесате видеото и да сабскрайбите, нали? Да се почувствам и аз като ютуба. И ако искате да сте сигурни, че ще получавате информацията, а не YouTube да решава вместо вас. Да. Натиснете към банката. Добре. Така, какви стилове танци имате? Слушайте сега. Разпределили сме го така. Аз преподавам Urban. Какво точно означава Urban? Ще ви обяснявам последствие. Да го кажем така. Има хип-хоп в него. Има клипове, които снимат с танци, които Urban представлява. Решавам да го кажа по-обширно, защото, както виждате, сменям се стила, вкарвам различни стилове, не се концентрирам само върху едно, затова именството Urban. Монио преподава хип-хоп. Това е неговия стил. Да. Той също разнообразява. Нека той да говори за неговия стил. Да, това, което ме влече ме най-ново е в хип-хопа точно изолациите, когато правиш нещо супер рязко, супер точно. Аз малко по по-различен начин си правя хореографите, не е като Ицо на 100% през цялото време и все едно си изляза от фитнеса. По-скоро акцентирам тук, малко почивка, акцентирам там, малко почивка там. Да, аз имам едно такова вътрешно усещане, че все може още малко да съм вкарал. Да. Тук има 5 милисекунди, не си едно движение да вкарам там, примерно. Да, те затова са ни толкова издържливи децата, между другото, защото работят на висок темп. Да. Но в никакъв случай не е слабо и не е изключено и е добре да го има на моменти да могат да спомена въздух. Нали? Имаме още един стил при едно момиченце, супер сладка, много приятна треньорка, Тони Кулишева, която занимава с модерен балет. Тони започна при мен да танцува при няколко години с изключителен танцор, както Монио. Монио в женско тяло.
Или в не толкова женски, да, това спрем. Да, мой... не, не, не искам в никакъв случай да изглежда различно. Тони има изключителна фигура, супер яка, страхотно дупи, дълъг крак, стегнати ръце, мускули, всичко, брутално е. Тя води лейдис. Тя води лейдис класове, което е следващия стил, т.е. чакайте само да върна. Пил, пил. Имаме модерен балет с Тони, която е супер яка. Тони, която води и лейдис класовете ни, които са вау, тези секси класове, които ние можем да водим също с Морел. Но само няма да е честно. Само на предизвикай. Няма да е честно всичко да вземем ние, така че това са класовете на Тони. И имаме кей-поп часове в събота и в неделя с Дидо. Дидо започна на танци при мене. Впоследствие реших да му направя неговата голяма любов. Той обича кей-попа, да му направим един клас, да си води, той го прие. Сега се отдели изцяло, водят си кей-поп класове, така че имаме урбан, хип-хоп, модерен балет, лейдис класове, кей-поп. И имаме една тренировка с моята най-голяма, голяма сладорана, любимата ми Боги, както на всички останали, която води тренировка фабрика за шпагати, в която всички леко дървени родители и деца идват и се разтягат. Нашата сладоранка Боги е треньор по художествена гимнастика, която може да прави най-доброто разтягане, което някой може да прави. Според мен няма как по-добре някой да прави разтягане от човек, който се занимава с това. Да. Кои са тези хора, които се занимават най-много художествената гимнастика, нали? Това е просто стил номер 6. Само ще кажа, че Тони започна след като веднъж бяхме излезли в Трошово и нещо... Кредит за Моно! Да. И всъщност след като ме видя как танцувам, без не си фристайл в 6-7 клас, тогава вече съм надъха и тя да започна. Тоест ти си провокирал това нещо? Да кажем, че да, е първата. Финалната искра. Или първата или финалната, защото тя бяха напоканали в един модерен балет на школа. Бяхме на участие на техен спектакъл и след този спектакъл някои деца от школата дойдоха при нас на ЦУ. Да, и тя тогава се чудеше и всъщност когато излязохме. И след това сценарното. Да, ясно. Така, следващ въпрос. Имаш ли любимо състезание, на което сте участвали с Креатърс? Ти? Да. Кое е? Да. Любимото ми състезание ще остане Dance Star 2017, когато отидох на Сатон. Да. Даже има и екшън точно преди състезанието. Значи състезанието се случва края на май месец. Края на април месец, на 26 април, се случва така, че мен още в училище нещо му боли корема, дразни ми. Да, драма. И се прибирам вкъщи, се гърча в леглото такова. И в един момент звъня на майка ми и казва, мало, днес ще пропусна танци. И тя на пожар се прибира, защото аз за да пропусна танци, значи... Нещо става. Значи нещо много сериозно става. И всъщност какво се случи? Отидохме в Света Марина да ми направят изследвания. Изследванията бяха добре, нали, в нормите. След това дойде един доцент, заедно с... тъй като Света Марина е студентска болница. И дойде с една група студенти, аз лежа на едно легло. Той идва и му прави там един тест на Бумбер, където като натисне там, където е апендицита, трябва да заболи. Нормална реакция. Когато се дръпне пръстите, ако заболи два пъти по-силно, това означава, че се е възпалил и трябва да се вади. И просто ми го направи, обърна се към студентите и насоли ги там, че не знаят какво значи тест на Бумбер. И им каза, този младеж днес ще го оперираме по-късно. Моля, какво се случва един месец преди състезанието и ти трябваше един месец да се възстановиш, да научиш хореографиите и да отидем да разцепиш. Да. И всъщност първият въпрос беше, сигурен ли сте? И отговора беше безценен. Няма нищо сигурно в този живот. Като го изкарам да го видя под микроскоп, ще ти кажа. Викам, питам, защото аз след месец съм на състезание и аз ще отивам на това състезание. Да. С или без апендикс. Апендикс, както се казва, не знам. Да, и аз едното беше, когато беше разпърнат. Да. Без значение. И идеята е, че значи оперираха ма. Там първо оперираха ма 2 часа, като това е процедура, която по принцип свършва за 15-20 минути, защото вече е нещо съвсем често срещано. Мен съм оперирали 2 часа, майка ми отвънка вече си мисля, че съм мъртъв. Излизат и обясняват, че всъщност той вътре се е спукал и е трябвало още чистене. Да, всичките черва са били омазани и трябва да чистят, за да няма възпаление. Махаме негативните неща и да. Съвършваме към това и всъщност състезанието, което ти любимо е... Ден Стар, световното, когато бяхме в Хърватска. Да, там станахме трети. Да. Тъжничко, можехме да станем първи, но
Ако някой беше обърнал. Да. Стана една авария, не искате да чуете? Много забавна да. Ситуация. Бях направил хореографията така, че да играем на канони. Аз, Покито и Моно. И бяхме първи, втори, трети, то трябваше да се получава малкото бутала на двигател. Само че аз тръгнах заедно с Поки, ние двамата бяхме еднакви, пък той беше различен и изглеждаше се, че той объркал. А пък и се объркал. А грешката беше моя. Едно движение просто. Нелепица. Само че аз бях вече много каталясал, аз подготвях състезатели в няколко групи. До последно тренирах с тях, ние нашата хореография направихме в последния ден. Да. Един ден при състезанието, аз не два. Едната вечер при състезанието го направих, на следващата вечер го репетирахме за два дена, подготвих го, чехме на стол, знаехме трети. Можех да се справя по-добре, ако имах малко повече време, но това означаваше да не мога да изваря другите състезатели, защото аз обръщах внимание на тях преди. А те само хип-хоп трио бяха 170 отбора, това да се каже. 170 състезатели имаше в нашата група, където ние станахме трети. Което е супер постижение, имайте предвид, че ние за първ път изземем на такова световно. А пък те са излизали 8-9 година, нали там си ги обявяват. Да, и те си имат фаворити, които си ходят всяка година и се участват. Ние отиваме там, бум, трето място. Много съм щастлив. Можехме да станем първи. Вторите и трети никой не ги помни, само първите помни. Добре, това е моето любимо състезание. Моето любимо състезание беше състезание между хореографите във Варна. Искам да се направи втора серия на това да участвам аз. Което беше организирано с всички школи във Варна, които се занимават. И тогава бяхме излезли на състезание аз, Мариела е от другата школа, Сисия Куруцка, Стоянов, Стънито Стоянов, дето си бяхме развили отношенията с него, дето той си направи друга групичка. Марто Конакчев, който влезе в ролята на Бесняка и още едно момиченце, не мога спомнението, надявам се да не се разсърди. Те също си имат школа с от Нанина Коза на школата, тя преподава Art Dance, да. Това бяха и тогава всъщност познаете кой стана първи. Благодаря. Много не съм се отрязал главата от камера. Това ми беше любимото, защото това състезание беше преди да започна да преподавам. Да получа самочувствието и да усещам, че щом побеждавам останалите треньори, иначе бих могъл да преподавам. Състезанието беше организирано в дискотека Екстраваганца. Съдии бяха публиката, плюс всъщност публиката бяха съдии. Да, точно така стана. И беше много разнообразна и най-интересно беше, че когато почнаха да викат за мен вече на финала, между другото на финала бях, мисля, че с Ел. Мисля, че да. Стънито, първо бяхме с Сиси, мисля, че тогава победих, после те помежду си играха, кой с кого, Стънито отпадна от Сиси, после тя мисля, че падна от някой, от Ел и беше, не си спомням вече кой, накрая на финала бяхме аз и Ел и тогава всъщност, когато победих, толкова силно викаха, че си спомням как си затворих очите и леко така си притиснах очите, защото наистина много силно викаха, когато казаха да гласуват за мен. Първо, нали, като гласувайте за Ел, беше много силно. После като казаха сега за Ицо, толкова силно направо вибрацията се усеща. И тогава получих това самочувствие, че нали, вече съм готов да преподавам, ето вече си им отказвах, нали, не, няма да е сега, няма да е сега, не. Та това ми е любимото състезание, вече съм ходил по много други състезания. В Сърбия станах първи, 2013-2014 година, за първ път отивам, аз нямаше хора състезания, отивам да варя състезатели. Видях, че има разни други хореографии от други школи от Украина, Македония, Сърбия, Южна Африка, там още няколко държави, Германия имаше и като видях, викам, о, не, щом съм дошъл, ще се включа, пуснах си вечерта си направих микса, не си спомнях даже на състезанието, кое след кое, и викам, смаде, сега това ли беше, излязах и изиграх си нещата, първо място, другите второ, трето и така. Тях не ги помня, само първото място, но не ми е любимо състезание. Готино беше, гледам си клипчето, забавлява се. Така. Ако някой реши да прави нов батъл така между треньори, аз съм много навъхен, искам да излезем просто да го има това, нали да се съберем на едно място. Аз не съм убеден, че някой вече го направи това нещо. Той тогава го организира метод, Сашо, който беше при мен в Freak Boys преди години. Бях му споделил, че искам да направя такова събитие, но го оставих много във времето и той го прие като идея и той го реализира. Ето сега аз го оставя на мората. Добре, може пък да направим едно такова предизвикателство и да извикаме доста треньори от различни места, да бъдем между треньорите. Да.
Сега, случи се нещо много тъжно и това е, че едното стори падна. Не, то трябва да се е запазило в... Сега ще погледнем да видим дали го е в сторицата. Те се запазват всички, казвам, и на страниците на профила му се запазват. А, чекай, това е на единия профил, чек сега на другия профил, може да е тук още. Да! Влез в архив. Има. Не. Подготвите ли нова хореография в момента? Бързо. Да, точно ясно. И аз да. Новата ми, най-новата хореография, вече минахме я луф, ние ще я снимаме скоро. Следващата ми хореография е на Shaggy Go Down There. А твоята? Моята е на Reckless, на Smoke Purp. Бум! Така, следващ въпрос. Как си избирате песни за хореографии? Много як въпрос. Да. Няма да мога да му отделя много дълго време, ще гледам по-кратко, да е, че вече много напреднахме. Песента я чувам и тя ме грабва. Чуваш песен и тя те грабва. Знаеш, това е песента, на която искам да направя хореография. Да. Иначе, някой път, когато нямаш песен, която да чуеш, те грабва, избираш някаква, просто гледаш в интернет някакви, просто той като... Да мине този момент. Да мине този момент, който да ти се върне музата и да чуеш правилната песен. И то реално този момент, тая хореография, която правиш, тя става силна, но емоцията, която влагаш в нея, не е една емоция, която е като ооо, тая е песента. Та, следващия въпрос. Моня, имаш ли си любим стил? Ами казах малко по-рано, в момента, в който правиш фикс-пойнт, нали, някакви изолации, когато само една част на тялото мърдаш, нали, контролираш това нещо. Пълен акцент само върху това, да. И аз имам ли си любим стил? Моя стил. Темпо, малко темпо и темпо. Ооо, през цялото време. И шипка темпо. Да. Така. Аз обичам темпото, динамичен съм, спортна натура съм, цял живот съм бил спортист, между другото съм минал много различни спортове, докато намеря танците. Какво смятате за криптовалутите и метавърса? Кратко, точно и ясно. Нищо. За, особено за криптовалутите, само чета някакви информации, не смятам изобщо, че съм навътре в нещата. Аз съм на мнение, че ако не го пипаш, да можеш да го огледаш, най-добре е да не се занимаваш с това. Аз знам две криптовалути, даже една... Биткоин и Етериум. Да, точно. Да, това са най-известни биткоин, а не това криптовалути. Рано или късно ще влезе някой в криптовалута, това нещо от вече доста години върви, идва и насам. Много хора са запалени. Това, което знам за криптовалута е, че тия, които са били първи много, са намазали дебело филията. Тия, които сега влизат, пълен риск от много победа на много загуба, само за едно штракане. Има много спекулации. Това нещо, което обаче не ми харесва, е, че няма кой да подкрепи. Нямаш гарант. Да. Изгаряй, това са твоите пари, които изгарят и не можеш да ги вземеш от никъде. Няма кой да застрахова, няма кой да... Просто изчезва пари. А това е труд, който отнема много време, примерно пари се спестяват много бавно и много трудно и да ги изхачиш толкова бързо си е риск. И ако чуете някой да ви каже, рискувайте само толкова колкото можете да загубите, колкото можете да си позволите да загубите, значи вие това ще го загубите. Да, той ти казва, ти ми дай колко пари ще дадеш, да, да ти ги изхарчат. Да. Така че няма да чакаш на среща. Не се връзвайте, ако искате да навлезете в криптовалутите, трябва много да четете, много се информирате и наистина играйте дребно. И не вярвайте на всички тези номера от Англия, които ви звънят, за да ви убеждават, че тяхната фирма е на 100% ще ви дава... Няма гарант. Никой не може да е гарант, както и никой няма да ти върне парите. И ако стане измама, не дай си Боже, няма институция, която, към която да се обърнеш, която да хване някой. Така че, моето мнение е, дръжте си сухото, инвестирайте си в каквото искате. На мое лично мнение за това е, за момента изчакайте просто да напреднем в тази информация. Да. Ако мисля за метавърса, ако става въпрос за криптовалута на метавърса, ще има бум, категорично. Ще има бум, понеже се подготвят играта от дълго време, нали, както го направиха с ляха сумата фирми в едно. Ще има голям бум, те се опитват да отговорят, аз според това, което чете и нали, това, което е като нагласа, опитват се да отговорят на китайската криптоединица. Не знам как се казва, понеже Китай в момента е гигант номер едно, щатите още си мислят, че са, вече отдавна не са. Ние сме американска колония, ние питаваме заедно с тях. Китайците дръпнаха супер много във всичко и са мащабни, и са обемни, имат много хора, взеха ноу-хау на целия свят, да. Кое как се прави. Моето мнение е, че метавърса искат в момента да ударят китайската, просто да бъдат конкуренция.
Затова изляха фирми от доста различни пространства. Макар че те всички си бяха на Фейсбук, но едно по едно рибката порасна. Така. Как решихте да създадете креатор? С това вече отговорихме на този въпрос. Разкажете най-забавната си сучка по време на тренировка. Моята най-забавна сучка по време на тренировка е много скорошна от миналата година. С една малка судоранка Симонка. Имам клип, което си пазя. Един ден родителите, ако искат да го изпратят да се позабавляват заедно с мен, ще се забавляват. Симона е супер сладка, тя танцува в момента в модерния балет при Тони. Спря да танцува при мен, може би не е нейния стил, може би по-добре се чувства на в друга тренировка. Силно ми пожелавам да се разви там, защото тя наистина се развива. Тя беше малко пукавичка, сега отслабна, майка и баща и бяха много доволни, че направихме това чудо с нея, което то е просто движението. Това, че я караме да прави разни упражнения, нали, да прави други неща, свързани с танците, малко е така поступиха и те бяха много щастливи. Те дойдоха при нас, празнуваха рожден ден в Creators и останаха при нас и много ги обичаме и сме много благодарни, че сте при нас, дано цял живот да сме заедно. Та моята сучка с нея, докато аз обяснявам в зала пълна с деца, 50 деца в залата, и аз обяснявам и в един момент поглеждам настрани и гледам, че Симонка е застанала пред огледалото и се опитва да го ухапи и прави така. Гледа се в огледалото и ам, така прави. И аз се поглеждам и към Симонка, ще ухапиш огледалото и тя първо мен дори мъчо и продължи ам. И после ме видя и се засрами, аз почнах се смея, викам, няма страшно, исках да я притесня. Викам, това е забавно, хапиш огледалото, смяхме се, имам клипчета. Това ми е най-забавната част от тренировката. Иначе имаме супер много забавно. То всяка тренировка има нещо забавно, но това е такова нещо, дето остане и ще се го спомня. При те? Но в аута ме вкараха. Бих казал, че най-забавно е, когато се подготвяме за някакво състезание, обикновено аз викам моите групи в 8 часа сутринта в събота и неделя, преди всички останали тренировки, хапваме заедно. Закуска. Да, и всъщност това обединява и нали, тогава се смеем и гаем се, малките още са такива заспали, няма представя какво се случва. Спомняш се като вас събира да правим за България Търс Талант? О да, 10 часови тренировки, да. От 10. Та, знам за какво става въпрос, да сте обалели. Да, и в някакъв момент че супер неадекватно смисъл, ние сме от 8 до 9.45, когато почва фабриката за шпагати. После малко почивка и после към 11 или 12, поред зависи влизат в тренировка. Да, влизаме и няколко часа и такова стоиш и в един момент зацикляш. Гледаш огледалото и не знаеш какво правиш. Не знаеш защо си там. Тялото е на автопилот, някакви движения, да. Мозъка е както като правихме клипчето с Габи, дето каза, аз от първата тренировка не спомнях нищо, бях толкова притеснен. Да, Сладона, да. Пълно. Да. Ако не знаете за кое клип ще става дума, може да погледнете, ще разберете за кое клип ще става въпрос от серията от нашите интервюта, които правим с наши деца. Ти не си довършен, другото, извинявам, сте прекъснах. Че най-забавното ти е, че блокират предавателите. Да, или пък когато се подготвяхме за България Търстрант, нали, на тези извънредните тренировки по 10 часа, в един момент се случи така, че всички изведнъж бяхме блокирали. Ние сме 30 човека там, които всички можем да танцуваме и просто всички бяха някъде. И Ицо в един момент просто се отчая и отиде малко по-настрани, имахме диван и там легна и просто стоеше известно време. И ние се мобилизирахме, нали, видяхме, беше супер шокиращо и просто да се откаже от нас. И се мобилизирахме и ние сме няколко различни групи. В тази зала, за която говоря, тя беше на Андрей Сахаров след Гранд Мола. Там имахме огледала отпред в залата, отстрани и отзад. И всъщност, нали, всяка групичка упражняваше различна част. И просто така се случи, че всеки трябва да се тънника. И в един момент такова, за да се събуди малко, всеки почва да тънника и се тънника своята част. Едната група са в синхрон, другата са в синхрон, третата са в синхрон и всички крещят и сигурно на два блока разстояние на човека и беше супер зареждащо, защото такова, нали, връщаме се в играта, той беше също много, много приятен момент. Да, а това е нещо, което ги карах да правя, за да се синхронизират. Да почнем да танцуваме за да, което да. Продължаваме да го правим. Да, и продължаваме да го предаваме нататък и нашите деца и те ще предават нататък. Мен! Бъбрек! Да. А последният ми въпрос, който е за този подкаст е кога за пръв път влязахте в залата? Моя пръв път в зала е когато бях на 14 години и влязах в залата на Crazy Force по брек.
Това ми е първото влизане в зала. О, не, извинявайте. Всъщност, да, това ми е първото съзнателно. Бях на 8 години, когато ме записаха на спортни танци. На 7 или на 8, мисля, че на 8 години. И отивахме на спортни танци, влязахме в една зала, в едно читалище долу до колхозния пазар. Тогава с едно мое приятел, че Станислав Калчев, Афо го наричаха, той беше много силен в спортни танци след време. Влязахме вътре и те почнаха да правят някакви движения, аз викам на майка и викам, той не ли за момичета? И тя казва, чико, няма да говориш така, и аз казах, добре, няма да говоря така, извинявам се. И после как ние на мен не ми харесва. Не ми беше такова, нали, много беше много елегантно, това сега да не казвам нещо, което да напрегне хората. Просто не беше мой стил. И тогава ми беше първо влизане в залата и се отказа и веднага. Но става просто зала за танци, иначе съм влизал в други зали. За лека атлетика, за кикбокс, за муай тай, за екидо съм влизал, на карате съм ходил, зала за шах влязах, зала за рисуване, зала за плуване, баскетболна зала, волейболна зала, футболна зала, стадиони, на всяка съм бил. Танцовата зала, първата, не като изключа тази със спорта танци, къде бях 8, беше на 14, къде бях в залата на Crazy Force, да се уча да тренирам брейк. Интересното е, че освен леката атлетика, всички други зали и аз съм ги обикалял. И интересното е, че и аз започнах със спортни танци в детската градина още. Имахме спортни танци при там някакво. Да, в детската градина. Да, живе здраво. Но да, 3 години си тренирах. Аз бях сериозен. Ти си бил състезател? Не, не съм го състезател, да. Да, значи твоята първа зала е в детската градина, а пък моята първа зала е на 14 години. Всъщност, на 14 за първ път влязах в залата, до 15, 16, 17, значи 14. На 14 влязах, спрях, 15, 16, 17, 3 години съм танцувал брейк, след което спрях, после се върнах в залата на 20 или на 20 или на 21. Или на 20 или на 21. И оттам нататък вече зали, смеял се. Те, ами за първи подкаст, както казах в началото, набързо ще разкажем. Да, кратко е. Кратичко. Поволях ми се, обаче пък мисля, че подкастът са точно това, да може да, докато си правите нещо, да си пуснете как върви видеото. Да. И как си говорим. Ние как си говорим, от време на време може да погледнете, ако ви е интересно. Да. Така, на следващия ни подкаст ще имаме специална тема, която в момента няма да ви споделим. Ще ви споделим в сторита, предварително, когато почнем да подготвим самата ситуация. Така че от нас чао. И имаш нещо да кажеш? Да. Ако вие имате някоя тема, която ви е интересна нашето мнение, можете да оставите долу в коментарите и може и да направим някой следващ подкаст на вашата тема. Междувременно да, това е много добра идея. Можем да кажем как ние мислим по тема, която ви вълнува. Да. И ако ви интересува нашето мнение, разбира се. Пишете в коментарите, ще се поставим да прочетем. Това е първият подкаст, надявам се да получим един лайк поне. Да. Благодаря на всички. Аз имам. Чао на всички, беше много.